Ajde, ovo što je na granici da snimame. Blizu me Luksemburg sled 2 km i 300 metrov. Пътя е по-хубав от тази страна. Долината на 7-те чата, шато ли, не знам как се чете. Шато е като замък такова. Едно време имаше един филм Шато Валон. Аз не мога сета сутринта в колко тръгнах от Германия. Снимах едни клипчета вчера с едни колеги и поне се почина едно мешане ръки, уискита, не знам си какво, и един колега го заболе главата и си легна. И ма на отворена врата камиона, ние с един друг колега седиме до неговия камион и си говориме. Прибрахме там маси, какво такова бехме извадили. И ето три бензиностанции в Люксембург. Ма тя е огромна. Люксембург е най-голямата държава в Европа. Гледайте какви знаци е тия, най-ги мраз. Данчо са углобили 250 евро, че е излязъл от магистралата да ходи да си сипе нафта. Аз отдея минах там от Арлон надолу, трябваше към Лунгви. Да такова, ма имам нафта, защото времето ми е малко, имам още 250 км до адрес, имам в 8 часа разтоварване сутринта в някакъв Euro Electric завод. Воза така мед на... за кабели ли е? Не ми идея, на рула. Такива медна жица, така 8 мм дебела. Са карма и ви разправям вчера вечерта, колегата заспа,
на отворена врата. Аз го събудих, викам, пич, заключи се, защото тако, някакъв месич ми дойде, добре дошли, ред. Виваком ви пожелава приятно пътуване. Много са досадни, Виваком. На ден получавам по нам си колко си такива съобщения. И... Вика му, пиче, заключи се, той само ми вика, тресни вратата по-силно. Викам, добре. Тръснах я и сутринта как си спа, защото аз бех спрел зад него. То има клипче вчера. И само чувам мел, мел, мъчи се запали, обаче те акумулаторите умрели. Той трябваше вечерта да запали, да, по принцип на камиона сутрин и вечер се пали, ако няма да се кара днеска, сутринта се пали минимум за половин час и вечер за половин час го палиш. Въпреки че то за половин час не мога да напомпа самото стартиране на двигателя, дърпа страшно много ток. Който ток само да възстановиш този ток от стартирането, ти трябват 15-20 минути примерно да работи двигателя на място. И поне още 10-20 минути да поработи, малко да се замогне да напомпа. Те са два акумулатора на камионите, те са 24 волтови. Последователно свързани два 12 волтови акумулатора и така прави 24 волта. Сутринта тоя колега ме събуди рано-рано и тръгнах, много рано ми започна работния ден, защото му давах ток. Тук в Люксембург страшно много фирми, защото данъците са ниски, много фирми си регистрират тук офиси. И цените са много ниски тук. Особено горивата. И така, сутринта запалих. Не мога се сета в колко преместих камиона. 5:30 ли беше, 6 ли беше. Ама към 6 някъде. То имитачето се събуди. Ние дигнахме джангър там, аз като запалих, се почнаха кабели, капаци на акумулатори да се свалят. Псовни задължително. И имитачето се събуди и той тръгна с нас да тако, да закача ремарке. И е много сета в колко ми започна работния ден. Ама сега в момента е 9:20 българско време, 8:20 тукашно. Спомням си, че на кръгъл час си започнах. Времето на 5 ли беше или 6, никакъв спомен нямам. Беше тъмница, жестока още. Закачих ремаркето, пресекох Холандия, там под Амстердам в Белгия разтоварих. Оттам ходих да търся завод на Airbus. А то се оказа, че на Airbus е Arubis. Не Arubis, какво беше? Aurubis. И сега съм с бакър на рула за Франция. Обаче искам да влеза във Франция и във Франция си правя пауза, че тук всъщност тук на бензиностанцията, ама не, нямаш интернет. Аз последния път колко въртех антената. Затова ще си влеза във Франция. Поне скайп, аз имам такъв мобилен скайп. Мога да не е пълен нет, ама като имаш скайп, си кажеш с някоя приказка.
много съм тежък. Тотала ми е 40 тона без малко. Така са ги нагласили, значи като си празен минаваш на кантара, мерте колко си и спрямо собственото ти тегло на... тя всяка една ролка е премерена и нали, надписано колко килограма е. Около 5 тона са ролките, имаш и по-малки такива, на половината високи. Ох. Така. Ай, това е Люксембург. След малко влизам във Франция. Малко-малко, 30 км. А, ако съм си започнал в 5 часа работния ден, сега след 20 минути трябва да спра. А искам да изляза от това. Аз за да го проверя това нещо трябва да спра, защото тахографа в движение не я дава тази информация. Трябва да си спрял, за да извадиш едно такова, като касова бележка ти я пуска. В колко часа си започнал работния ден, колко си карал е такива. Инфото да. В Белгия отде минах покрай един сервис Рено за камиони, такъв на много удобно място. Трябваше да влезе и ги питам да вземат да тако да ми дигнат скоростта, защото ония ден във Франция ходих в един сервис на Рено. Той ми каза 450 евро. Викам, ти нормален ли си? Как 450 евро? Ако иска 100 евро, ще му дам. А 450 е хипер нагло. Оха, ай бандата, той е тъмно и не се ския нищо. Олей. Много е гадно да се събудиш сутринта толкова рано. Аз по принцип рано се буда, обаче като се събудиш сам е едно, като се събуди някакъв такъв шум е много неприятно и после цял ден ти е някакво такова келаво. Пригответе се да продължите надясно след 3 км. Добре, миленче, добре. Еха, я не ще това. Паси машината. Между другото, въпреки тия знаци, където са 3 тона и половина, бачках в игло и пачи. И отиваме тук на Обанже, снимал съм, там има много клипове на Обанже. Той е фабрика на Шампион, правят чистачки там. Мисля, че и свещи правиха в тази фабрика, не съм сигурен, обаче ние товарахме чистачки. Докарвахме от тук празните кашони. Те в нека шони ми едни кутии такива като стереопорени. Докарваме празните кутии, товариме пълни същите такива кутии, само че пълни с чистачки за Volkswagen в Памплона завода. И един път разтоварих тия кутиите и оттам като запалих от Албанджи и тук по едни национали излезнах е тук точно на бензиностанцията. И викам, нямаше хол, телевизор бех решил да си купувам. Викам, по-ефтино е гад и уникалната сграда. След 300 метра продължете надясно. И се завирах, влизах в Люксембург, в самия град. Той е една теснотия вътре.
нали, то е абсолютно забранено за камиони. Камиони само е така по магистралата. На всички изходи в целия Люксембург, на всички изходи от магистралите има знаци такива до 3 тони и половина забранено. 3 тона ли? 7 тона и половина ли беше? Нещо такова. Абе, камиони не дадат. И аз мислих да откача ремаркето. Па вегам не се знае къде ще ме такова. Къде ще ме прата да товара. И с ремаркето. Обикалях тази теснотия. И един магазин не видях да му се не види. Тук си е за лека кола. Ох, 17 минути. Егати, навънка е тъмно, а камерата изглежда все едно светло. В смисъл, не е тъмница, нали? Ама такова сумрачно, мрачно такова. Иначе си е светло, нали? Вижда се, ама... Ама на камерата изглежда много по-светло, отколкото е в действителност. Ай, ладно, стига, 17 минути, Люксембург и така.